Добре, продължете. Днеска не трябва пипане и общо кафяво. Ама победнат това кафяво е. И не знам как пипаме. И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Grow Garden и няма да може да пипаме кафяво. Ако пипнем кафяво, ще играем друга игра. Да. Да, започваме. Ето почнах аз. Аз само лезна. Знаеш какво победна? Халю 90-те. Какъв? Как се казва, взимаме? Това ми е доко плос. Какво да вземем? Нещата как трябва да взимаме? Терма на тях. Ага, ама това, с това кокоса ли кафяло катериме се? Да. Не, няма... Друго нещо трябва да се катериме. Не знам. Той има нещо. Чай. Сега малко да смети. И аз нямам интернет, както ви... Чакайте. Аз ще пусна мобилните данни. Ти какво? Буни. Добре, значи това не ми трябва. Продължаваме видеото. Аз без исках спрях видео. Не знам как ходя, ама трябва да наклонимавам, защото тук цялото ми е кафяво. Още кафяво е. Чакайте, нещо става. В днешното видео ще играем Grow Garden. Но има... Сякаме тук вода. Ако пипнем кафяво, трябва да играем друга игра. Да. Така. И... Там внимавам, защото тук цялото ми е почти кафяло. Аз като учу... Добре. С това, с стаконите не се смята. Да. Само пипаме с ръце или нещо друго. Как? Пипам... С стаконите не може... Така не е честно. Така бои се. Ахо. Първо това лотопа не дава ми. Сега това лупа не дава ми. Хора, чаках. Приятели прави нещо. Аз взимам такова неща. Няколко. Взимам кокоса. Така бои се, защото не взимам. Продължаваме. Кокоса може пипаме, защото той не е за земята. Чакайте малко, чепа. Приятеля не ми казва нещо. Как иска... Не знам как пуска... Добре, Няма да имаме интернет. Хора, не съм сигурна, може да играме, защото приятеля нещо интернета не мога така. Как кажа? Няма интернет. И мисля само... аз половината играя го. Не знам, може. Ама може да очаквате. Сега, скачвам тук. Ама победнат. Ще падна, играем нещо. Победна е. Как играй с приятеля? Защото аз имам 100 и ве абоната. Аз пък 100 и ве бидона пари. Там много минавам. Добре, жив съм е. Тук качвам, така честно е. Ама пипна кафялото паще. Избахте ли? Това не е живо. Пипал с токата, пипнах, ама това не може да повиси, защото той е сам скин. За това. Аз... Ого, той е богат. Той е богат. Какво тук? Аз съм нуп. Не съм нуп, ама знам как да се. Сега трябва да си над това. Взеха парите. Взеха парите. И аз влязах най-накрая. Приятели ми, влязна, ама не знам. С зор влязнахме. Да сложите на камерата. Не мога да пипнем кафяво. Чакайте, защото приятеля ми не лязнал на мен. Шата.
Какво става? Малко, така малко, така пускай. Окей. Ай, да, така. Чакай се хора. О, Тук чакай вече- ще. Сега. Ай, почнем. Авокадото... Хо, най-гадното можеше беше почнал. Вижте тук, чакай, той е човек. Чакай, къде е? Да, той. Победната е. Мале, пауза, пушти пипнако. Сега тап, пашно с това. Той е с Не може да пипме... Не. Но бил съм го хубавен. Ще отиваме към Сичопа. Сичопа има кафява, това не... взеха живота на това. Той човек какво прави точно на горе? Мисля всичко паща. Има романеско. Не знам това какво е. Ама, моите плодове, които имам. Giant Peanuts on Seed да го имам. Burning Bite имам. Sugar Apple го нямам. Amber Lily имам. Beanstalk нямам. Какао Seed имам. Сега толкова има. Имам добрите. Не мога да пивам кафяво, затова ще се опитам някъде си да прескоча. Нали, какво това? Това е своя гарден, нали? Това, чакай, къде е моето? Хора, ще покажа Burning Бъда, ама... Не. Да, ходим... Взех това. Тук слагам, защото те са скъпите. Слагам тук. Това нещо са цветите, тук слагам. Долу да има спринклери. Добре. Взимаме тези. Хора, но преди да продължим видеото, моля да се абонирайте за канала К7 Халил и Мистер Абаха. Да, особено. Плапси. Къси. Да. Град Мастер. Сега има нормална спринка. Basic спринка. И ще ги вземем всичките, защото сме обирачи. Няко, искаш ли така стане? Но аз пълно ти пипнеш кафява, мама той гаме нещо. Ама ти, аз пипна и гаме нещо. Да. Добре, така е гаме. Сама хора, че... Буквално съм блок, защото се ги изкабих на тези неща. Взе голямо. Хора, ако е сега се прави романеско, направо ще подел, защото няма да мога да го купя. Но моя приятел е билионер, защото не си ги изкъби. Аз имам 102 билиона. 102 билиона има той. Що пише му Бенка? подариха. Чакайте малко. Сега. 17 секунди, защото се рестопва. Ого. Аз взех това мисля. Да, това взех. Ама не да. Дай види ми. Чай, него е. Няма я. Оранж дори има. Трябва да ги вземем, защото иначе вдигане на сток няма да стане. Тук бамбук. Те Има правят- бамбук. Около 17 има. Омайгад. Това взех всичките. Да се брои за всеки. Да. Мале, имам се. Окей, хора. Долу да ми се падне някакъв добър ден. Имам побед. Това какво е? Това какво е, че никога не сме видели? Това не знам какво. Ама, аз... Чакай малко раса. Чакай. Не пипай кафяво, Халиле. Симпъл е. Не пипай. Аз не пипам. Хора, за малко ще я пипам кафяво. Хора, ще плейсаме само един... Не, няма да плейсваме само един. Има и машина, ого. Дай видя това какво е. Аре, толкова бамбука стига. Дъжд. Вали дъжд. Халю, ти знаеш... Мистер Абахови, ти знаеш кой най-ладкото нещо е? Аз Мистер Абаха 2 ли съм според теб? Да. Може да ми викаш кръсен? Добре, красив. Халю. Дай. Не точно. Това са така. Добре, хора, сега. Като ми го гигант е върни бъде.
Мале, близко пипнах, ама виксам. Това какво е, бе? Това с камер ли е? Не, няма как. Стопро не си. О, не, тя скача макак, ама няма стане. Добре, да, много внимава. Толкова много внимавам, за да не Удар пипна. би. Не знам колко беше на стопро днес. Добре, не тук. Нека да отидем да селнем да видим колко пари ще ни даде. Един милион. О, пипнах. Не съм. Да. Добре, може ли само да видя пет шопа? Тая гана нещо. Добре, само да видя пет шопа. 5x. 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 Добре. Брах сега, какво направи мистер Абахар? Ами, не знам. Сега дай гана нещо. Ама не се скъфяла е. Котките са на стадион. Нако, играме. Нещо яко е. Night Night Days in the Forest. Популярна игра. Хора, ако искате да играем Night Night Days in the Forest. Защото сме нубове, най-големите нубове. Най-много сме сега 20 дни. Което е мега нуб за вас. защото вие можете да Нако, се пробвате. играме. Ато това е гъла. Ато това е гъла. Страшна, ама пък не дава пипане. Кой няма да пипаме това път? Кафяло. Пак Не, ли? не. Няма пипаме. Бяло. Бяло. Да. Има ли бяло в тази игра? Не знам. 100 про има. Чакай. Мисля друг цвят. Защото гък... О, не. Знам какво кажа. Няма игра... Тук вече няма играми с сотовете. Аз трябва да играя така. Окей, сета е. Дайте. Сега почваме. Абе, сета да седи така. И колко и не имаме зиро, разбира се, защото сме ботове. И аре да се качиме в някаква кола. Чай, къде си ти? Аз съм тук. Да. Ти тук си ти. Ай, О, татко, какво става? чакай, не мога лясна. Татко, моля те, да ни пребивай сега, че няма да си... Чай. Ние сме зелени. Добре. Шопа къде? Шопа? Знако, когато бебето спи. Да. Ще се започва. Това видео от колко време? Сега почваме. Татко, виж сега, може и да слегнем в 2 часа,